Позатъмнихме вече малко тук, но все пак благодаря, че се отзова. Красимир Милошев е тук при нас. Кажи ни твой поглед върху двубоя, разбира се, първо честита победа. Ами благодаря на вас, нали, за честената победа. Така, много труден матч, знаехме, че ще е труден матч, но наистина беше много важно за нас да спечелим тази среща, защото, както знаете, следващия матч е за купата точно пак срещу Славия и мисля, че ще имаме малко психологическо предимство пред тях. Станислав Генчев каза, че това, което направихте при вашия гол след отменение такъв на Славия, всъщност е било негова инструкция, не конкретно в този двубой, а по принцип, когато противника загуби концентрация, да се възползвате от нея. Как помислихте и как реализирахте всъщност тази ситуация? Как се стигна до това? Ами да, те Славия бяха доста изнервени от това, че им отмениха гола. Лично за мен гледахме ситуацията в облекалнята. Напълно правилно решение на съдията, че отмени гола. След това явно бяха разконцентрирани и гледахме да се възползваме от тези грешки. Вкарахме гол, за което много се радвам. Как можеш да оцениш представянето до тук през пролетта на Локомотив? 6 мача се изиграха, сега предстои пауза, 2 загуби, 2 равенства, 2 победи до момента. Ами, първо се радвам, че идват тези 2 победи точно в този момент, защото имаме една доста тежка програма след това. Да, не тръгнахме доста добре. Допуснахме една доста така срамна загуба за Локомотив от 0 на 6 от 19-48, но се радвам, че с победи и с така раздаване успяхме да победим тези 2 матча и да отстравим малко положението. Следващия такъв отново е срещу Славия, но отново тук на вашия стадион. Говорихме и за психологическото предимство, и за домакинския фактор. Това ли са ключовите елементи, които могат да ви изведат напред? Все пак говорим за елиминационна фаза и по-високо напрежение, предполагам. Ами, напрежение не знам дали ще има по-високо, защото всеки мач срещу Славия, както се казва, че е малкото столично дерби. Но мисля, че трябва доста повече агресия да вкараме в нашата игра, защото наистина първото по време така бяхме доста пасивни, да го кажа. Нямаше тази агресия от нас, която сме свикнали да показваме тук на нашия стадион. И точно с тази агресия победихме доста от отборите, които са в началото на класирането. Надявам се, не бъркам, но днес е твой матч номер 50 в ЕФБет Лига. Чувстваш ли се вече достатъчно, освен това и си капитан на Локомотив, чувстваш ли се вече достатъчно уверен с достатъчно много опит, който вече може да предаваш, а не да черпиш от по-хол? Ами да, чувствам се така по-уверен в себе си. Радвам се и благодаря на тренерския щаб за това доверие, което имат към мен и за това, че разчитат на мен в, бих казал, всеки един матч и се надявам за напред да трупам все повече увереност и повече. Благодаря ти, успех. Я си благодаря.